Един много бърз въпрос. Финален. Какви пари мъжът трябва да отделя за тебе месечно? Само си го представете, без да кажете, аз не искам той да ми дава. Представете си просто, че той има възможността. И като какви... казваш да отделя, имаш преди за срещи, като цяло излизаш. Не, за нея. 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 Ще го уточня. Аз ще го уточня. Какви пари мъжът трябва да отделя за тебе месечно, за да си съгласна на такъв тип традиционна връзка, в която той поема всички разходи? Абсолютно всички. Аз си мога да отговоря. Добре. Бре, да мога да започнем от тебе. Пак съм втора. Какви пари? Аз се отказвам от всичко, което съм, нали? Да. Нямам да, пари. Да, отказвам се. Да. Точно всичко това го изисквам от него. Да. Финалната сума. При нея 4000, знам. 20 хиляди за теб. Месечно. Да. Ако аз отказвам месечно всичко. Говорим. Да. Ами аз си продавам и душата по този начин. 240 хиляди лева за теб, да, отделени конкретно за твоите си нужди. Добре, добре, аз да уточня. Няма нищо, аз не съм никоя. Да уточним, да уточним. Не подписваш договор с дявола, аз с традиционен мъж. Който 2023-та е дявола. Да. Добре, Мария... Това живеем в България, нали? Да, Мария. Няма 20 плана. Пак се опростете като играни деца, втълпявайте, втълпявайте сега, че... Да, че аз не искам. Да. Значи аз не работя, нямам лев, трябва той да ми го... Да. Ми, ни 1000 лева трябва ми ги даде. 1000 лева? На месец. Поздрави, Кефтин. Не. Много ядам, повярвай ми, не. 1000 лева, окей. Тя си продаде душата на дявола за много по-малко. Това са пъти по-ефтина. Колко нули написах? Ай, извиняйте. Мария, ти нямаш кола. Значи аз имам и кола. Трябва да заплатя за нея, тя се вози с мен. Смятайте си наистина разходите. Имам си разходи по колата доста. Защото кара BMW не за друго. Ама две и малко. Две и малко. Да, колко си ме оправят по принцип, толкова да си ми пиша. Дава. Да, ама той ще ме обича, ще ми дава бонуси. Пък и ние си ги делим. Две и три за коледни рожден ден. Коледни и там, това. Ами в подаръците и екскурзиите ще включат ли? Не, не, не. Всичко не ми ще ми изкурзи. Подаръци и екскурзиите. Не, ви сега. Това нали беше само за мен. Пак си влиза, защото месечно става за цялата година. Тя може да иска две. Аз трябва горе-долу да си го сметне. Аз го сметне. Защото почивките кой покрива? Той? Да, той покрива, да. Съответно, вижте сега. Добавям. Мария каза 1000 лева. Това е 12 000 лева на година. В тези 12 000 лева тя трябва да сметне, че най-вероятно може да отидат един два пъти на морето нашето, нали? Но няма проблем. И то, другото, и то на палатки. Не, не, той ще плати. Аз съм плащала, водила съм мъж на море. Не, бе. Или той покрива разходите и тя си има отделни пари на месец. Не, нали, за това говорим. Аз го разбрах, не диви. Да. Месечно означава включва и екскурзиите, пак той ще ги плати. Просто тя трябва си, като казва да месечно... Моя бюджет. Да, да, да речем, ще отделя и 200 лева от тези 1000 лева, които накрая ще се съберат за една екскурзия. С тези пари да мога и аз сама да си хода, нали така? Можеш, каквото искаш да правиш. Можеш, каквото искаш да правиш на мен, ще ми стигна отпадъчно. Мен ще ми изкушно по цял ден, какво ще правя, трябва да му повече пари. Добре. Също си ги вкарайте тези неща. Ти каза 2300. Ми 2, да. Да, Бети, ти се наред. Аз ще да кажа много по-малко, ама да не звуча нелепо. Ще кажа и аз над 1000-1500. Ей, аз съм материално, ще му изкарат тук. Ще да кажеш по-начално? 1500. Ти от кой град казваш? 500, кой ще правиш, бе? Е, тя си всичко е покрит, това си е за разход. Ми е толкова, даже е повече. Не, бе, ти пак бъркаш нещата, бе. Не за разход. Тя ще живее ли с него? Да. Да, бе, всичко е. Да, няма плаща наем. Така, повтарям. Какви пари мъжът трябва да отделя за теб месечно, за да си съгласна на такъв тип традиционна връзка, в която той поема всички разходи? Да. Не само да отделя да й дава джобни. Всичките пари, които тя ще харчи по един или друг начин. Те са чрез екскурзии, всичко, чрез всичко. Купуване, чрез всичко. Да. Тя трябва да се вкара с всичките тези пари. Ако искате, мога кажа годишно, но ние в България сме свикнали да мислим на месец, а не годишно. Трябва да го разделяме. Да, затова го разделяме. Но си вкарвайте екскурзиите, служете по, ако ви е ефтина екскурзия, по 200-300 лева отгоре, ако ви е скъпа по 2000 лева отгоре. Каквото искате. То само маникюра и колата, да, маски и тия неща. 500. Са... Да, ще трябва да дигнем. Това казвам, тя казва, ти колко казах, 1500 ли казвам? 500. Значи се отразваш от екскурзия, такива неща. Не, не, аз връщам екскурзиите, тези другите неща, които си дигнах малко. Аха, бюджета. Добре. Сега ще си кажеш. 1500 лева. Аз може ли да го променя?
Ето виши и това. Аз служи една екскурзия, моля се. Айде, 1500. Аз служи една екскурзия, бърза. Добре, Десислава. Не, първо е тя май. Тя вече е трибуна, тя вече е. Тя е 4, тя вече знае, че е 4. Чакай малко, Йоанна каза 1500. Да, не, не каза ритея. А, не, бе, ти каза 1500. Йоанна, ти колко казваш? Аз съм писал. 1000? Що го сниши така? Ами, разходи, смисъл, като... Няколко пъти го казах. Коса, маникюр, такива неща. Ама не, женски. Тя иска, той ти казва 4000, и лазер не трябва да се маникюр. Да, сега. 1000? Три за зор да ходиш на грим да ходиш. Тя иска той да скара 4000, от тя 4500 да са за нея. Но наистина трябва да включваш всичко. Примерно твоите кафета, твоите гримове, екскурзиите ти и всички подаръци, които искаш, трябва да си ги сумираш горе-долу, ако можеш. Знам, че е трудно, но имай предвид, че с тези 1500 лева, това е 18 000 лева на година са за тебе. За всичките ти твои яки нужди. Ами да, толкова. Добре. Десислава? Ми, за мен това са доста така големи суми. Смисъл, аз както и да го мисля, както и да го върта с всичките екскурзии, кучета, работи, нали, нямам кола реално и някакви, кой знае, нали, какви разходи, някъде 700 ги изкарвам. 700 ли? Нали, може да ги изкарвам. Колата ще направиш ли? Ние, добре, да кажем, ако кажем, че да го намалим за всички. Слушай, ако сложим кола, ако ми вземе кола, примерно, да, докараме ги до 1000. И сега, ти имаш право да ти вземе кола. Как да нямаш? А, имам ли? Кила пъти ви... Имаш, си купиш те. Какви условия ти би се съгласила за такава... Добре, да, да ги сложим 1000, ако имам кола. Маникюри, педикюри, ходиш ли? Искаш, можеш да, две коли да имаш. Това са много над 1000. Не, не ми трябва две коли. Да, казвам ви, че въпросът е зададен от всичко той. Да, да, разбирам. Ми, това ти казвам, че както и да мисля на този етап в момента, толкова 700. Но 700 лева. Ако добавим и кола, 1000. 10 лева на ден за храна. 700 лева от поморие. Не, не, във Варна живея в момента. А, така, във Варна. Само за храна ти е половината пари. Е, нали храната, на смисъл той така или иначе покрива храната или той и то влиза? Влиза и то. А, всичко. Е, значи, тогава, добре, повече. Така, да, значи повече. Аз мислих, че само за мен и там. Като джобни, не. Не, става дума всичките пари, всичко, които той ще инвестира всеки месец в теб, за всичко. Всичко. Абсолютно, за абсолютно всичко. Всичко. Е, тогава, значи, към 2200, може би. 2200. Да. Добре. 2200 и остана Виолета. Ми, аз също бих казала. Обаче, с едно допълнение, че според мен много зависи от... финансите, с които разполага самия мъж. Той ще имаш. Той ще има. Еми, ако има всичките, може и по-големи суми. Еми, кажи коя. Защото зависи. Дарва. Смисъл, аз ако това имаш... казвам да не се споделя никога колко пари скарва един мъж. Да. Също точно зависи. Да. Защото но... викаш на някакъв стандарт, а няма какво се лъжим. Да. Ако един мъж изкарва някакви пари там, да кажем, 2-3 хиляди, ти ще купиш най-кубовки. Ама ако изкарва 20 хиляди, ще купиш хубави. Ема това е хипотетична ситуация. Идеята е, би се съгласила в такова, да, за такава, такъв тип връзка. Минимума е 1500. Минимум. И вече оттам нататък се дига зависимо от стандарта на мъжа. Ако има много пари, според мен на него няма да съм в тежест да си купя обувки на Louis Vuitton. Тотално няма да съм в тежест, пак ти казвам. Той ще има... Той има милиардер. Само това се вдига. Но ако аз питам, че момчето изкарва 5000 лева, няма да си купя обувки на Louis Vuitton и да му тежа на него на врата. Добре, казвам ти, помагам ти. Той изкарва 70 000 на месец. Супер. Да. Браво на него. Колко горе-долу искаш да отделя за теб? Ми с кухите на Луи Витон станаха малко по-очко. Не мога стигна, да има ли Луи Витон, да няма ли Луи Витон? Да. Това е въпрос. 70 хиляди на месец. Ако кажеш 2000, 68 за него. Според мен такъв случай трябва да се направи с едно 10% от неговия... 7 хиляди. Добре? Да. Добре? 7 хиляди, да. Аж флаг. Какво останало? И това с процентите е много добре. Това е добре. Да, да, да. Не ми хареса между другото. Наистина 10%, защото ти на този човек не си му да му тежиш и да го спираш развитието. Той в пари трябва да си ги влага, да си инвестира, да си прави бизнес и да си ги прави повече. Обърнете въпроса пак. Дъблейския посък данък, 10%. Тук не е спрямо това той колко изкарва, а на каква цена всяка една от нас е готова да се откаже. Аз казах минимум. Съгласен съм, но им помагам. На нея и дах някакъв вариант да си го представи 70 хиляди. Тя каза 7 хиляди. Съответно, ако е милионер, тя ще иска по... Ако прави, идеята е, че минимум е 1500, тя каза. Да. Това мисля, че е истинския отговор. Еми добре, аз пиша 1500, 7000. Това е. До 7.